Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия канал 3. Вие сте с предаването Психологически портрет. Аз съм Рени Анастасова. Както винаги в сряда в 11 часа вечерта или 23 часа вечерта на живо предаването. Телефоните са директни. Няма подготовка и няма сценарий за това предаване. Предаването е без цензура. Уважаеми зрители, почти 2 дни вече върви за Цветана Рангелова, невролог. Вие я познавате много, защото има толкова изяви вече в ефир. Постоянно се говори за нея, уважаеми зрители. Много хора искахте да се видите с нея, да се чуете с нея и за това бързам да ви я представя отново моята приятелка, бих казала, и моята колежка, с което с преклон пред нея, защото наистина това е човек, който се познаваме толкова дълго време от 80-те години. И така, Цветана, добър вечер и благодаря от сърце, че отново си при мен. И запомни, че ти си единственият ясновидец на България, от който аз имам респект. Не, Цветанче, аз имам хиляди уважение, комплименти няма да си правим една на друга. Не, мила моя. Но наистина, знаеш ли, много хора... аз се възхищавам на твоя възход. Благодаря ти. Защото, освен, че го можеш, освен, че имаш опитност, на всичкото отгоре стоиш като каймак. Благодаря ти. Толкова хубави думи каза, което казвам аз. Цветана Рангелова се познава, уважаеми зрители. Толкова са много хора, благодарствени писма получих и обаждане, че наистина, уважаеми зрители, искахте да се видите с нея. И така, тя е пред вас. Ще попитам, защото не сме говорили, дали иска и телефони да включиме, Цветана. Ако има желаещи, нека да изпишеме и телефоните, така че нека да върват и телефоните, ако се свържат с нея, свържат, но аз бързам, уважаеми зрители, знаете ли защо? Бързах да я покана при завършване с доцент Иво Лозински, говорихме за Леля Слава. И сега първият въпрос е, каква връзка имате с Леля Слава? Много малко хора знаят, че ти си имала среща с нея и че имаш връзка, контакт с нея. Много малко хора знаят. Дори Иво Лозински сега, когато гледа това, може би ще се очуди, защото вие лично с него се познавате, доколкото знам. Господин Лозински, искам да ви припомня, когато бяхме в залата на Кракра 22, аз и вие си стиснахме ръка и решихме да помълчим и да си спомним за нея. Това съм аз. Леля Слава познавам от 1956 година. Внезапно почина майка ми, доста плаках и една моя съученичка ме заведе в Овча купел горе на тресурите. И влизайки една много скромна къщичка и едно хубаво подредено дворче, и тя само каза "Алелуя!" Аз не зная какво значи това, а Бонка ме стисна да не говоря. И тя вика: "Боби, знаеш ли какъв уникат си ми довела? Алелуя!" Да. Тя така говорила. Аз се стреснах. Тръгнах към нея и тя ми каза: "Цветанке, майка ти е трябвало да почине. И то на 32 години, нали?" Това ме съсипа. За първи път срещам такова нещо, пък и никога не съм мислила, че има такова нещо. В него момент забелязах, че на дворчето има една масичка, тя и още 2 женички и си гледат на кафе. Аз се доближих до тях и запитах: "Може ли аз да погледна?" И тя каза: "Разбира се, че може. Моето дете." И аз започнах да говоря, без да чуя какво тя е говорила. Дали е вярно или невярно, оценката ми е отличен при нея. Това наложи втора среща, трета, пета. Да. Помежду другото, обясни ми коя фигура какво означава. И ми каза: "За в бъдеще няма нужда да ти казвам, но ще те помоля, Цветанке. Много те моля, бъди по-ниска от тревата." Да. Това беше нейният завет към мен.
Да, това Във е... всичките години, а те са 56 на брой приблизително, аз се занимавам с нестандартни методи. Някога бях ясновидец, след и кафето, картите, восъка за мен не са трудност. Най-популярна, разбира се, бях с восъка, но зле си изпатих за това. И реших да премина към моята нумерология. И когато Различната? Казват, тя е собствена. И когато казват най-добрата нумерологка, да, най-добрата в моята нумерология, обаче не и в другите. Защото аз съм я измислила. Не. Това не е измислено. Не, Това е отгоре ми е дадено. Това е даденост. Това не може да се измисли, защото няма как да измислиш и толкова хора да бъдат доволни. Генетиката, миличка, не ми е дадена отгоре, но цифрите са ми дадени. Да, точно това имах да кажа. Генетиката изучавах приблизително 50 години, беше много трудно. И когато има повторяемост, ти става ясно, че това е така. Да. Обаче, докато го извадиш, доста зор видях. Не, това са вече доказателствата от хората, на когото си помогнала толкова години, Цветана. Знаеш ли, затова казвам, че много хора се обадиха и казаха, поканете я. Така че, уважаеми зрители, ако има телефон зрител, нека да го чуем все пак. Така, Цветана, аз имам и друг въпрос. Много давна не си излизала в други телевизии, както каза Рени, аз отказах. Отказах, да, ще ви кажа. Защо, Цветана? Все пак смятам, хората има престиж, който те търсят и за това искат информация от теб. Искат да покажат истинския човек. Знаеш ли, Рени? Стойностният човек. Миналата година след инсулта се наложи да отида на гробища, тъй като беше Рахан Михайловата задушница. Да. На всеки 3 или 2 метра зрител. аз падах. Да. Всички жени ми подаваха ръка и казваха, седнете, Рангело, седнете, моля ви, седнете. Да. Тогава разбрах, че съм много популярна, пък аз не искам да съм много популярна. Аз искам да съм Цветана, аз. имаме зрител. Искаш ли да го чуем, да видиме? Добър вечер. Ало? Да, добър вечер. Добър вечер. Слушаме ви, господин. Така? Искам да дам няколко въпроса. Големия ми син, нещо бизнеса не ме върви. Чакайте. Тук Цветана работи с числа. Тоест, доколкото така да ги разбирам, дата, сега, месец и година. Или ти да кажеш... Но когато говорим за бизнес, така? Фирма, име, дата на основаване на фирмата, месец, година. Това не е лесно. Да, това са цифрите. Да, но аз мога да му кажа на господина дали ще му тръгнат неговите неща. Така. Добре, разбрахте ли, господине, за какво става въпрос или не? Цветана Рангелова работи с цифри. Така, явно е прекъснало. Не разбера нищо. Моля? С цифри работи. Какви цифри трябва да дам? Ами месец, дата на раждане и година, господине. Да, може да кажа, да. Кажете, за кого питате? За големия син. За големия син. Добре, да. Кога е роден вашият син? Дата, месец и година. Да. Кажете. 11 май 64-та година. Добре, толкова. Да. Сега, в момента на вашия син не може да му тръгне. Ще му тръгне след 22 ноември. Той е в една много трудна цифра. Цифрата е 14. При цифра 14 аз питам, кой почина? Кой е покойника във вашия дом? Прекъсна, за съжаление. И плюс това момчето е свръхчувствително. Момчето не бива да рискува, вече е рискувало. А ако е теглил заем, ще потъне. Няма да може да го изплати, докато не дойде астрологично месец декември. В март месец той може да бъде на идущата година напълно спокоен, че нещата са в ред. Да, ясно. Имаме ли друг зрител? Детето му е Видя ли сега, Цветана, какво стана? Много зрители ще имаме. Добре. Така, хайде да го чуем и другия зрител. Добър вечер. Добър вечер. Много харесвам предаването ви. Гостинка сте поканили. Много често съм е гледала, обаче преди много време. Така? От младите години още. Сега искам за Цветанка да попитам дъщеря ми на 27.10.72 година.
Пак да кажете малко по-силно неразбирателно. Добре. Първо зад граница ли и защо не е? Вас ви питам. Чухте ли? За Цветанка. Да, аз ви питам, вашата дъщеря защо е в България, не е зад граница? Аз не знам. Има желание, да. Нейният живот или част от нейният живот ще премине зад граница. В момента тя върви по линията на съдбата. Не се е родил този, който може да каже каква е съдбата, но мога да кажа, че от 1 октомври до края на януари жената е в двоен успех, вашата дъщеричка е в двоен успех. Не се притеснявайте, госпожа. Не се притеснявайте. До нея има фатален мъж. Така. Знаете ли, ще ви прекъсна. Искам да продължите в следващия ден. Телефона на Цветана и върви. Така че свържете се с нея и ще получите повече информация, отколкото трябва. Окей? Бъдете благословени и все такива предавания по-често по Благодаря ви. телевизора. Благодаря от сърце. Дочуване. Нека да чуем и другия зрител. Явно ни нападнаха Цветана. Познавате хората, цената, знаеш ли? Добър вечер. Добър вечер. Много се радвам, Рене, да ви чуя. Радвам се, че най-после и с Цветанка успях да видя и нейния телефон. Отдавна искам да се свържа и да я питам. Каква е тази дата, на която аз съм се родила? 21.12.47 година. Ами каква е тази дата? Датата е дата. Вие сте козирог с риба, т.е. земя с вода. За да бъде плодородна земята, трябва вода. Нали така? 3, 12, 15. Коя година каза госпожата? 25? 21.12.47 година. Госпожо... Всичко събрано е все на тройки. Не, запомнете от мен. Запомнете от мен. Да. Силно трябва да вярвате в Бога. Човек трябва да има вяра. Бог, някой казва, че е светлина. Аз казвам, че е необходимост. То е слънце, въздух и вода. Вие първо имате сензитивност. Сбора ви е 33, 21 и 12 е 33. Това ми дава основание да ви дам тази пулка. 33 и 10, 43 и 11, 54. Вие сте в завършен вид родена. Да. В завършен вид. Вие много добре знаете какво правите и доста сте разумна. Само, че се научете да бъдете отворена към хората. Да подавате и раздавате нещо, което липсва във вашия характер. Родена сте задаскал да получавате хората. Трябва много да се пазите от кръвни нарушения. Уши носи гърло като малка, а сега като голяма, внимавайте за невродермит. Има В го вече. момента го имам. Има го В вече. момента го имам. Не Не дейте мога да да взимате... открия какво е. Мила госпожо, има кой да ни съди. Годината, в която сте родена, отново е 21. Отново е 3 по 7. И родена на 21 дата 3 по 7. Ами впрегни си интуицията, бе, жена. Добре, искам да продължите Благодаря в утрешния ден. Моля. Добре, благодаря. Хубава вечер. Къде да чуем още един зрител, защото много малко време ми остана. Ало. Да, добър вечер. Добър вечер. Добра да вечер. бъде. Да. Живи и здрави бъдете. Поздравявам ви с хубавото предаване. Благодаря. Но няма да ви губя времето, защото е ценно. Само ще попитам. Сина ми Радослав, роден на 39-79 година. На 39-79. Да, колоните не се чува добре. 39 79. 99. Това е малко 79. момче. Моля. 79. Да, 79. 79. Първо, момчето е от много добра фамилия. Второ пъти в живота му е 2. При мен това е цифрата на Бога. И цифрата на дългия задграничен път. Къде е това момче? Чуваме ли се? Не, прекъсна. Изглежда, че... Ясно. Добре, имаме друг зрител, да? Добре, нека да го чуеме. Добър вечер. Добре да бъде. Госпожо, от Шумен се обаждам. Питам, каква е тази моя проклета дата 29 април 1962 година? Абе, я не дей, от 22 по-голяма цифра няма.
Не е проклета, господине. И 2 и 2 Не. е 4 и 4. Определено е вие да бъдете човек на труда, да бъдете с инженерна мисъл, с технични ръце. 49-та. 49. 7 по 7, а? Да. 62, не 49. 42. То не Значи се вие чува сте добре. мой връстник. С любов се отнася към себе, бе, към себе си, бе, човече. Обърни внимание на хапването, на Ама аз пиването. съм си поначално пухкавичък. Ами да, обърни внимание на това. Обърни внимание на кръвоносната система. Ей, човече, обърнете внимание на това. А че си рогат, това се знае. 4 рога имате на главата и Аз съм пробивате. по рождение телец. Еми теле, да, с овен. Не дай да мислиш какво е било вчера, оня ден или преди години. Гледай напред как ще бъде. Бъдете оптимист. Вие сте рационалист, вие сте материалист, вие сте така. техник, вие сте шекаджия, вие сте силен мъж. Така. Хайде да продължите в утрешния ден. Имаме ли още зрители? Има, добре, интересът страшен. Видя ли Цветана? Добър вечер. Добър вечер. Добре да бъде. Слушаме ви. Цветана е ваша. Родена съм на 12.12.1956 година. Бавно, че не се чува добре. 12. Ало? Да, хайде сега бавно. Родена съм на 12 декември 1956 година. Добре. Всичките тази вечер с позиция родени. 400. Ами ето това е. Пътя в живота 11. Да. Обаче, вие още не сте влезнала в 2012 година. В нея ще влезете от 11-12. За да има огън, трябва въздух. Сама се самонавиваш, бе, госпожо. 10 и 12, 22. Вие сте Не, тя е и опърничава. Не, тя е с добра позиция в живота. Да, Тя и опърничава. ако ние почукаме на вратата, може да ни изгони. Да, това Обаче е има опърничава. тази Да, позиция. така е. И е костели в орех. Обаче подпали ли се сама, става страшно. Това говоря. Общо взето, жената е успяла. Нали така? Чуваме ли се? Благодаря ви. Моля. Нека да се чуете в утрешния ден, ако желаете да продължите. Хайде да чуем още един зрител. Ало. Ало, Добър вечер, Цветана е ваша. добър вечер, госпожо. Обаждам се от Добрич. Така? Искам да питам за малкия син, роден на 22 април 69 година. Само си намалете звука на приемника си. Имате ли скоро... Разбрах. Ще има ли скоро работа за него? Да, той да престане да избира. Точно в този месец октомври ще си намери работа. Да престане да избира. Това е теле с овен, 22 април, нали? Да. Колко е рогат, колко е умен, колко е и над, достоен, и колко над. е кръцнат без да има защо от работата, защото момчето е работохолик. Как се казва той? Как се казва синът ви? Ало? Кажете как се казва вашият син? Светлин? Светлин. Ами той си Казах идва с Светлин. името. Ми 7 и 4, 11, 7 и 4, 11 и годината общо 11 човек с позиция. Да. Това момче ще почне работа в октомври месец. Добре, хубава вечер. Имаме ли възможност за още един зрител? Моля ви. Ало. Има ли възможност за още един зрител? Ало. Да, добър вечер. Ало, добър вечер. Моля ви, намалете си звука на телевизора и слушайте в слушалката. Да, ало. Да. Да. Слушам. Да, слушам ви. Ало. Не, да. Ако е реклама, значи Светана мина времето толкова бързо, Да. неусетно. Благодаря за поканата. Аз ти благодаря от сърце. Влизаме в рекламен блок. Аз искам да кажеш нещо на Лека и приятна. на нашите На зрители. всички зрители на Канал 3 пожелавам търпение. Това е нещото, което се възмездява най-добре, най-силно. Нека да се възвърнем към добрината, към хуманността,
Нека повече да не си завиждаме. Баста, затова сме на този хал. Нека да се обичаме. И това е всичко. Цветана, благодаря ти от сърце. До следващия път явно хората пак ще те търсят. Благодаря. И аз ти благодаря от сърце. Уважаеми зрители, влизаме във втората част.